Шумен се потопи в карнавално настроение. Учениците от Сава Доброплодни подариха на жители и гости на града майска магия. Момчета и момичета от училището по изкуства влязоха в образите на приказни герои. Аз съм принцеса Еднорог. Специалното име, че могат да личат, че изпълняват магии. Ти с кога ще те биеш? Най-вероятно с Спайдермен. Кога ще победи? Аз, Алекс! Айя и семейството й решили да са още по-креативни. Преоблечени като клоун и летателен балон, те извикаха усмивки у всички. Балоните не бяха трудни, но статуята беше трудна. Мама си няма работа, има идеи. А пък баба, дядо и тати се включват в направата на костюма. В изнесения ателиета за изкуства и наука учениците показаха умения, усвоени в любимото училище и дадоха възможност на всеки желаещ да се докосне до света на творчеството. Повече жители на Шумен да видят какво могат да правят нашите деца и с техните усмивки и сърца, как те правят собствени костюми и те са увлечени от нашата магия. Малки химици демонстрираха, че химията никак не е скучна. Напротив, може да бъде забавна и изключително интересна. Първо ще направим лава в чаша и сега би трябвало да се отдели кислород и да се получи нещо подобно на лава. Химията е навсякъде около нас и с тези интересни цветни опити аз се стремя да накарам децата да харесат химията. Като пъстра палитра от цветове и музика, дефилето на учениците пое от театъра към училище Сава Доброплодни.